Петата среща за тази вечер ще се проведе по професионалния правилник на ММА. Три рунда по 5 минути. Категория до 63 кг. Япония срещу България. Нещо невиждано до сега в нашата страна. Боец от страната на изгряващото слънце ще премери сили с българин. В синията гъл на ринга Кейсон Чен! Червеният ъгъл на ринга Станислав Енчев! В синият ъгъл ви представяме един боец, който е известен със своята агресивна игра и стремеж за бърз завършък на срещите. Японският специалист по джиу-джитсу и треньор по ММА със статистика от 3 победи и нито една загуба в ММА. Шампиона на турнирите Панкратион в Австралия за 2003 и 2004 година. 63 кг-овия Кейсон Чен! Срещу него в червеният ъгъл е боеца, който днес ще защитава славата на България. Родения в град Крусе, изключително силен и техничен състезател. Моля вашите аплодисменти за Станислав Енчев! Рефер на двобоя Емо Тонев. У
Очертава се да бъде един много интересен матч този, приятели на ММА, просто защото Станислав Енчев в последните няколко месеца прави страхотни боеве и победи жена една след друга. А пък видяхме, доколкото можем да съдим от това, което видяхме сутринта, какво може Кей Сън Чен. А пък и той, както вече каза и водещия, е шампион на турнира Панкрейшън в Австралия, така че очакваме да видим един много интересен бобой. По принцип, русенският състезател трябва да играе повече в стойка, по-добър е, по-висок е, по-дълги крайници и ако си наложи играта, мисля, че ще вземе победа. Ако почне долу японеца да го хвърли, да вземе тейкдауна, да го оплита и да играе неговото си жиу-джитсу, мисля, че може би нашия състезател може да... Точно така. Много хитро постъпи сега японеца. Скри се, сякаш се изплаши и в последния момент много бързо запусна в атака. В момента Енчев се изправи на краката си. И двамата отново в стойка. Това изглежда, че първият рун ще премине в разузнаване, в дебнене, тъй като и двамата все още не знаят на какво е способен противника. По принцип, българският боец си води добре боя, спокоен е и мисля, че ако не допусне някаква грешка, ще си вземе мач. Идеята на японеца според мен е да изчака да го атакува. Да, Енчев, двамата разкъсат дистанция и тогава кога се тръгне да го контрира. Точно това е. Граунден паунда добре работи. Да, и хванал го е много удобно странично, така че има възможност, но ще се отърве японеца. От удари много добре работи българина до момента. Води перфектно мача. И мисля, че още една-две такива ситуации и ще вземе среща. Това, което виждам, може би и румба ти противоречи, това, което виждам в момента да прави японеца, той сякаш действа по някакъв план. Не случайно са тия посягания, които той прави, и когато Енчев тръгне в атака, той се впуска долу, пък и на земята, като че ни той преценява каква е ситуацията. Не е да, просто наистина, не съсредоточен само върху защитата, а преценява какъв да бъде следващия вход. За сега наистина не му се отдава, но предполагам, че ще видим много повече от него в следващите минути. Надявам се. Енчев има превъзходството и на по-високия риск. Да, наистина. Ето това, това не трябва да се случва. Ето така ще го нокаутира. По принцип съдята след малко може и да спре срещата. Да, тежък удар получи обаче Кей Сън Чен. Не знам доколко този удар му е въздействал. Се надяваме, че този матч ще продължи, тъй като искам малко или много, за първ път всъщност японец се бие на българска земя, искам да видя малко повече от техната техника. Достатъчно сме ги гледали по телевизията. Да, наистина те са водеща нация в бойните спортове и в ММА включително, но тук в този матч ми се струва, че поне за сега превъзходството е за Енчев. Добре го контрира, отново опита тейкдаун и го спря. Чудесно го спря сега с един кик страничен. Наистина нашия боец е много по-добър в стойка. Трябва просто да продължи да отпусне ръцете и да си играе игра и нокаута сам ще дойде. Просто трябва да българския боец да почне да пуска удари. Те от 5-3 влизат, така че вече японеца не може да си построи играта и изпада в глуха защита. И оттам вече става мишена. Да, той не може да разгъне своя потенциал, който го има в жиу-джитсуто. Именно поради тези удари, които се сипат един след друг върху неговата глава. По-точно, ударите не са чисти на Енчев, нека си го кажем. Много добре се е предпазил. Един-два точни удари обаче получи Кейсон. Но не и повече, а пък много бяха тези. Едва ли ще мине този номер с кика с въртене.
просто защото самия Енчев е подготвен за това, много точно и прецизно. Той се оттегля назад, така че да не получи удара, но и да не избяга от бойната дистанция. Да, наистина, за сега българинът много добре си води боя. Първия рунд е категорично за него. Сега ще видим каква изненада и какво ще промени японския състезател в играта си, но по принцип българина трябва да си контролира дистанцията, да играе боя в стойка и да чака японеца да направи опит за събаряне и нашето момче да мине отстрани, да вземе доминираща позиция и с граунд енд паунд да търси нокаут. Всъщност не повече от една точка е спечелил. 10 на 9 се дава, макар че превъзходството беше съвсем очевидно. Видимо, българина беше много по-стабилен и в стойка, и партер. Единственият шанс на японеца беше удара с крак, който попадна в тялото на... Тогава, когато отстъпваше назад, много навреме и точно го изпълни. Това спря всъщност атаката на Енчев по този начин. Казва се японския състезател поради необяснима причина. Аз смятам, че той съвсем реално е преценил възможностите, видя, че няма потенциал за повече. Да, той е и по-възрастен да от нашия боец и за това... Дами и господа, победител в тази среща поради отказване на противника е състезателят от червения тъгъл, родения в Русе, Станислав Енчев! Ще поканя на ринга да се кажи господин Лъчезар Лазаров, който ще връчи награда на Станислав Енчев от името на домакините от Флоримонт. Дами и господа, Станислав Енчев!